че трябва да ти пука. Ако някой пусне чалга, хвърля на букука. За тези, които искат малко електроника, мога аз да посвирам. Фалшиво на хармоника има много предложение. За новата година хистим да слушаме. Цяло лято, цяла зима, няма нужда да ни бриш. В отбора сме мнозина, аз съм луд. И за двама, и за трима, иначе е казано лицензиран кретен. А сега кажете ден, диги ден. Ден, диги ден, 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 диги, диги. Ден, диги ден, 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 диги. Кажете ден, диги.